Използване на Phytosilius persimilis за контрол на петнистият малък паяк. Петнистият малък паяк е дребно насекомо, което формира колонията си по реколтата. Той изсмуква соковете на растението и го убива. Големите колонии формират паяжини и атакуват листата, а след това и плода. Това е особено лошо при реколти, които растат на покрито. Хищникът Phytosilius persimilis произхожда от Южна Америка. В днешно време той е един от основните хищници, използвани за борбата с вредителите за много различни реколти. Phytosilius е паяк, който се храни активно с яйцата и всички възрастни форми на паяците вредители. Хищните паяци се развъждат в оранжерии и се хранят с живи паяци вредители. Те се отделят и се доставят в туба в свободно състояние под формата на възрастни индивиди, яйца и добавен носител. Phytosilius се храни само с вредни паяци и други Phytosilius, ако вредителите не са на разположение. Най-добре е да ги приложите по реколтата в най-скоро време. Phytosilius persimilis ще пристигне гладен след няколкодневно пътуване. Точното му прилагане и местоположение по реколтата е от изключително значение. Хищникът е склонен да пълзи нагоре и това оказва влияние върху разположението му в бутилката. Винаги дръжте шишенцата в хоризонтално положение. След доставка съхранявайте контейнерите далеч от пряка слънчева светлина. За предпочитане е да се държат на тъмно, на 8-10 градуса Целзий, но никога в хладилно помещение. Използвайте ги в рамките на 1 или максимум 2 дни. Изчислете какво покритие има 1/4 от бутилката, като използвате избраната доза за приложение. Това ще ви помогне да проверите как върви разпространението по реколтата и да разпръсквате равномерно. Нужно е внимателно да разтърсите паячетата преди приложение върху реколтата. Голяма част от тях ще се намират в горната част по стените на бутилката. Почукайте бутилката преди да я отворите, за да попаднат в носителя в долната част. След това внимателно завъртете бутилката, не бъдете груби и никога не тресете шишенцата, тъй като това може да увреди организмите и те няма да могат да се движат. Отворете контейнера и внимателно разпръснете организмите върху листата на реколтата. Поддържайте вратливи движения и леко потупвайте шишенцето, за да постигнете равномерно разпространение. Силното разклащане ще доведе до увреждане и дори до смъртта на малките паячета. Гранулите лесно могат да попаднат през листата на малиновите насаждения върху земята. Опитайте се да осигурите добро място да се приземят на някой от листата на растението. За да се проведе успешно биологичната борба с вредителите, хищниците трябва да увеличат броя си преди да успеят да овладеят вредните организми. Това отнема време. Много редки случаи ще успеете да изберете подходящата доза за приложение от първия път. Поставянето на няколко по-малки дози ще преодолее недостатъците на процеса, причинени от неравномерния брой хищници в различните бутилки. Това ще подобри и тяхното разпространение. Честите проверки на реколтата ще подобрят процеса на контрол и ще установят нуждата от корекции. Понякога вредните паяци са разпространени неравномерно по реколтата. Изключително големи колонии се разпознават по петнистите листа на растенията и е най-добре да се третират директно тези засегнати места, наред с обичайното приложение по останалата част на реколтата.
Винаги третирайте местата около най-засегнатите части на растенията. Това ще предотврати разпространението на заразените площи, тъй като хищниците действат отвън навътре. Хищните организми, приложени в центъра на засегнатите места, ще останат на място и по този начин ще позволят на вредителите да се разпространят.